че българското знаме е свят символ в музеите, в бойните части и вътре в нас. Трябва по-често да разговаряме с него, да се слушаме в неговия глас, за да не изпитваме срам в последния си час пред очите на падналите за свобода, пред погледи на идните поколения. Скъпи войници, от набор 1977 година пролето попълнение. Ето за това вашите стройни редици са готови в тази майска утрин да извършите един мирен воински ритуал пред зоркия поглед на родината. Да положите клетва за сигурността на нейния утрешен ден и да я устоите. Нима има по-величав облог от войната клетва. Тук, днес, свършва вашето детство и от тук започва мъжеството. Думите на войнишката клетва са кратки, но силни и те са символ на истината за Република България. Думите на войнишката клетва са силни и неповторими. Това са думи на изповед, но и на свещен обет. От този миг вашите дела ще бъдат отговор на тези слова и от този миг вие, юношите, ставате мъже, ставате отговорни за себе си, за делото, на което се обличате, за щастието и мирът на хората, за силата и мощта на българската армия. Военната клетва, от момента, когато вие ще произнесете заклетие и подпишете клетвения лист, тя става нерушим закон за вас. Днешният ден за вас ще бъде първи от биографията на дълга, от пътя на възможаването и зрелостта. Поемайки бойната щафета на военната обязаност, на вашите плещи ляга и отговорността за сигурността на страната ни. Млади войни, след броени минути, вие ще добрете тръпни устни до поприления трибагри на милото ни отече. Спомнете, че това е мигновено и остава вечно във вас. И преди да изречете свещените клетвени слова, за миг се спомнете 13 вековния път на България, кървавите бранни битки и въстания, героичните подвизи на нашите предци. Но никога не дайте забравя, че историята, съвременност и бъдеще са неделими. От този момент вие, съвременните войни от Ридованата пред фронта. Хоро! Марш! Заклевам се! В името на Република България! В името на Република България!